И сега пича съм с Арки и днес ще ви покажа, понеже вече чакам питха, как да си направя сервер с серверпро. На ми работата е доста лесна. Ами като цяло, влизате си в сайта server.pro и отивате на sign up бутона. Това ми е стария профил. И така, като цяло аз вече не ползвам серверпро. И така, като цяло тук си пишете вашето име, примерно. След това пишете вашия имейл, ще използвам Sark. И тук пишете вашата парола, която примерно ще бъде tutorial1234 5. Така. И може да влезете с Facebook, нали, ако сочанете Facebook. Следете се една път имейл и Never. И да се търси влезете в имейла и да потвърдите цялата тази работа. Като цяло това ще го направя. И така. Ето, вземе тук в абовето. И тук виждаме, че имаме едно такова от серверто. Чакаме Activate Account. И ето ни, тук сме. Цяло е това за регистрацията. Имате много кредити, когато влезнете, защото кредити се купат с SMS или чрез банков, или по банков път. Така. What? What? Нови такива ли има? Нови домени има? Е, бати якото. What the fuck? Примерно, избирате вашия домейн да ви бъде с mcpro.io. И тук пишете ваше IP, примерно ако искате сервера да ви се казва Lemoncraft, пишете Lemoncraft. Ако ви пишете тук такова мач трябва да валиден, примерно ако ви пишете MyPrif, може би с сърточка, например, няма да ви валиден. То би валиден, man the fuck. Окей, валираме. Така, цъкте North America. Всъщност ви си избирате в Apple North America. Като цяло цъкте North America, понеже по-бързо се зарежда там, ако ви е free server. Цъкте free, понеже нали може и да ви приемам, а сега трябва плаща за приема. Дали безплатен сервер, избирате тук спигът, нали, зависи кое искате. Може да е винила, да. Може да е само винила, може да е крафтбукит, може да е спигът. Ако искате си прати серверът 1.8 нагоре, си използва спигът и 1.8.8, ако искате да е 1.8. Така, после... Чуете 0.5 гигабайта, защото... Няма как да е просто повече, разбирате ли? Защото като free hourly, демек всеки час трябва да го възобновявате сервера безплатно. И цъкте create server и ето, тук ви се чака, чака се и като цяло се чака доста повече от това, което е вечер, обаче се сме на обяд, той след обяд и така, ами ето ви го IP-то на сервера като цяло. Така. Съм леко болен. И така, значи като цяло, моите пригледащите може да се бъдат 1 до 12. Примерно, може да си правите 12 човека да ви е. Тук, ако искате да влизате без приема към цъкате от имейл да ви е disabled. Тук пишете някакво име, обаче преди мето винаги ще пише сервер про, така че няма как да бъде така. Ако ви е безплатен сервера, ако ви е платен, няма да пише. Така, тук може да си избирате иконката, като тук пише ако версията, т.е. иска се версията, нали, за да има картинка, трябва сервер да е на версия 1.7.2 или нагоре и трябва да се рестартне сервера, за да се апдейтне сервер иконата. Тук са екстра портовете, които си имат само на премиум и тук вие ще имате апгрейд да направите премиум. Какво си опусне сервера е на 500 мегабайта RAM, което е просто брутално малко и аз затова си почнем винаги сервера, ако ще правя тук. Тук беше безплатни сервери, ще спрат, ако няма играчи в тях за 15 минути. Но не се представите, може да ги пуснете отново, ако това се случи. Тук може да си променяте IP-то, обаче само за премиуми, като цяло. Тук ви е IP адреса, тук ви е хост нейма, като цяло IP адреса, като се през сервера се сменя. Хост нейма си седи винаги така. Тук ви е конзолката, като цяло на сервера. Warning е, за да отправите някакво предупреждение, като цяло, ето го. Пак error е вече да си, някакъв error да стане в сервера и да ви е ниви бачка. File Manager, тук File Manager. Ако имате изтеглени плагини на вашия компютър, избирате папка Plugins. Избирате Upload файл и цъкате Choose Files и от тук си ги избирате файловете като цяло. Така. Другото нещо, тук има worldове и на всякакви, тук са логовете ви, като няма логове, защото никак не е влизал. Ето го, нали, това като се пусна сервер като цяло лога. Логове за отделни хора няма, защото да не се гледат пароли и такива работи.
Въпреки че пароли си има и други плагини, обаче това е много готино, така ще може да се контролира скоростта, гледайте. Може с пеленчико, може много бързо. Така, отидете на whitelist тук, тук ви е whitelist, може да го пуснете с кликане просто. Ето го. И тук добавяте хора, примерно, Gosho, Pesho. Цъкате Add и ви се добавя в самия whitelist и вече има достъп до сървъра ви. К цяло. Четен оператор, тук са опнатите хора. Може да напишете Sark, примерно, или Sarah the King. Вашето име, каквото е да е вашето име. Или на което искате да добавите опна човек. Цъктят и сървър автоматично се опва. Сървър автоматично ще го опва. Тук ви е плеер листа. Нали няма играчи в момента, то няма и как да има. Тук е reinstall. Ако искате да преинсталирате целият сървър, точно преинсталиране на думата между другото. Тук има разни ратери, трябва да ги четете. Тук има бакъп, обаче това ако някой ви грифа сървъра, обаче това е само за премиуми, като аз това нещо го имам. FTP, това е FTP достъпа ви тук. Е този линк, някой ви накара да му дадете този линк или пък паролата, ако ви накара. По никакъв начин не трябва да му давате нито тази парола, нито линк. Защото тук са абсолютно всичките данни на самия сървър. Ето го. Тук са абсолютно всичкото. Цъкате плагин си и бам бам бам, тук ви е всичко. Разбирате ли, тук ви е FTP достъп на самия сервер. Това може да се гледа, ако заложиш компост, може да се хакне от всяка на сервера ви. Затова не ви трябва това да го дадете, но никой, това си е ваше. Така, тук нали, може да пускате на сервер пейдж, може да показвате онлайн лещите, може да приемате дарения. И да ви се показва дарението, тук може да направите някакво описание на сервера ви, цъкате сейв, нали? И ви се сейват на цяло. Бан листа са ви банатите хора, тук ако искате да баните директно някой, пишете примерно педала BG. И причината примерно ти беше бан за клипа, примерно. И така, цъкате ад и ви се банва автоматично човека от самия сервер конзолата, извърши тази команда. И така. Показвай, кой не съм ви показал, Crit World не съм ви показал, като Crit World е да ви се създаде някакъв нов World, ако имате плагин на Multiverse Core, може просто да пишете така MVTP име на World, нали, който World са добавили. Например, пишете Gosho. Ето тук може да е Flat, може да е Large Biomes, може да е Amplified, което ви трябва супер силен комп. Тъй, че най-хубавото е или Flat, ако ще ритуарпва, или пък Default. Тук да ви се генерират структури, т.е. села, такива бренчмайнове и такива царства на... има един гвардиан и неговите царства. Така тук е сида, примерно може да направите 666, това е дяволския свят, какъв цел в Minecraft. Т.е. Nether, ако не се лъжа. Така, и цъкате Crit World и ви се създава сами World. И като цяло да гледам само дали снимам тук, защото голям фейс ще го снимам. Така, ето ви лайпито, тук ви показва версията и може да се апдейтнете отново. Друго какво да ви покажа, друг някакво ви показвам и така като цяло има наш шледер, което е обаче за премиуми. Аз ще ви обясня какво става това. Значи, това е, аз нали го съм го виждал. Това е примерно на един час сервера да изпълнява в команда автоматично. Всеки час, без ни вие нищо да правите. Цяло е това. Плагинс. Тук се изтегляте плагини, обаче ако искате да ви спигат сервера, най-много се съпортат да спигат плагините. Тук също има примерно WE, т.е. World Edit, нали съкрашение. Ето го. Всъщност тук ги няма, тук са при Bucket плагин са тези World Edit, примерно Resistance и всякакви такива плагини. При Spigot плагини са Factions и други плагини. Като цяло, ето виждате тук, Command Crash Fix, всякакви работи има тук, плагинчета. Тук е другия, тук е втория начин да стегнете плагини. Тук какви пречи мога да затворите и тук ето ги девелоперите. Така, ако плагин не ви работи, защото най-много заради версиите не работят, ви трябва протокол LIP и изтегляте го. Цъкате Install Latest, т.е. и като цяло, ви са изтегля цялата тази работа и вече можете да си теглите всеки плагини.
включите конзолата и да, тук може да си ренювате самия сервер, изто и си 57 минути. Може да цъкнете Rino Time и тук пишете някакъв текст, Cresto Logis, примерно. Цъкнете Rino и вече сервера ви, вижте, сега ще ви видите. Вече има, вече има 50 минути, т.е. 1 час е завил. Ами пичове, като цяло е това, тук ви е файл менеджера, аз ви го показах всъщност. И така, скоро мога да правя туториали за плагини и да ви показвам мои плагини, които аз съм изработил. И така, бъдете желязте, ако този туториал ви беше полезен, може да дадете едно палче нагоре. И да се абонирате, ако сте нови в канала ми, бъдете желязте, аз бях Сарки и това беше един мой туториал с Server Pro. Скоро!